Добро утро в 8:31. Напускаме село Китка в този момент. Оставихме се кучето. Котките? Нашите, да, на различни, всякакъв вид родители. Решихме да минем през Айтоския проход. Ще спрем на бензиностанция там. Имаме бая път. Аз съм много гладна и сега ще си извадя да ям круасан. И ще се включим пак от пътя. Имаш ли нещо да добавиш, извинявай? Лека по лека. Пак ще се включим. Да спрем за кафенце. Life update. Димитър е яко нафилмиран. Защото чуват нещо с колата, което не му харесва. Спряхме, гледахме, струвахме, но тъй като ние нищо не разбираме и да искаме нищо не може да направим. Просто си казахме, ако има нещо да става, става, а то няма нищо да става, освен хубави неща. Така че продължаваме си по пътя. В момента сме близо до Ченги, Аспарухово. Минаваме през едно вълшебно пътче и нямаме интернет. Слушаме музика от флашката. Нахранихме с моите отблизки от круасан едно малко сладко кученце. Това е за сега. Много е хубаво. Всичко е перфектно. Настроението е на 6. И ще се включим пак по-късно. Здравейте, скъпи приятели! Апдейтваме ви за пътната обстановка. Намира съм Несърми. Отвратително задръстване. Положението е тапа на магистралата поради някакви причини. Едната лента на Waze дава, че е затворена. Предстои да разберем, тъй като 10 минути просто не можем да мръднем повече от 5 метра. Продължаваме нашият влог. Настанихме се във вилата. Какво искаш да кажеш? Наплющахме се след това. Лежахме 1 час. После пак се наплющахме. Да. Сега ходим да проверим къде са басейнчетата. Защото в среда ще ходим на басейнче. Very important. И сега чуваме на някакъв водопад. Защото е много рано да се приберем, 7 без 15. Преди сме изморени на кучета. Поне аз да е. Не знам. Мисля да оставя нея на водопада. Ще се чуя, ако ме остане на водопада. Този влог няма да бъде довършен и никога няма да види бял свят, така че... Най-лошото, което видяхме по пътя на идване е един приют за животни с размер около поне декар. И познайте къде е залитнаха очите на Ивана. Така че излязахме да хапнем. Хапнахме. Отидахме и видяхме басейните, на които ще се топнем в други ден. И Митър вика, айде да отидем на един водопад, той е супер наблизко. И аз викам, добре, ама да не трябва да се ходи, защото не съм се преобличала. Ето къде се намираме в момента. Ето с какво съм облечена аз. Ето. Ей тая фуста. 15 минути пеша до водопада. Ей тая дамска чанта. И ей той са ми обущата. Това е. Не знам вече на къде да я върца тая камера. Айде, тръгвай. 15 минути пише в интернет. 15 минути! Той знаеш какво ще стане, нали? Искаш само да ме саботираш. Иначе долу на табелата, значи и пак часът е 7 без 5 в гората. 15 сме горе, 8:30 съм те завил вече. Добро утро от виличката ни. Добро утро. Часът е 7:05. Днес отиваме да качваме Рилските езера. Лифта отваря в 8:30, така че имаме спокойно време да хапнем нещо някъде, каквото и да. Димитър сега става. И се оправяме и потегляме. Да. Ето гледай часата.
Много е спретната. Много е приятна. Ето я. Тойотката. Всичко е супер. Пускаме обежището ни. Абе, какво снимаше? Виж си, ако си искам, бе. Нормален ли си? Ето го вижте как е облечен. Я се гледам. Отиваме в тиската да не закара да си купим по една мазна баница и да се качваме да я гризим на лифта. Айде! На лифта сега се качваме. Взех си щеките. Мамо. Имам чувството, че отиваме на Еверест. Минимум. Ако му покажем колко храна сме взели. То закуски, баници, аериани и какво ли още не. Ще ви апдейтнем от лифта. Аз вече малко съм поизморила. Айди сега. Къде си идеш една баница? Димитър вика. Майка ти каза, се качим до последното езеро, ще сложиш, подребнеш някъде, ще завия нещо, ама ще стигнем. Ох, и така, до после. Вече сме горе, вадим баниците, взехме си кафенце и ни предстои изкачване. Много хубаво. Много. Вървим вече час и нещо. Гледките са уникални. Ето. Снимах Димитър. Беше на Елна скала там. Направо е брутално. Ето го. Така нашата трусовка обколка продължава. Ето го ниско. Вижте как. Има водопадче. Ето. Сега ще минем над водопада. През този сняг. Така. И ако не се убия, ще е победа. И включване от върха на Седемте езера. Топа на топа. Ивана е готова да качи още два върха веднага след това. Ето, тук е гледката към всички езера. Всъщност това е там, горе е върха, най-високото. Аз исках да се качим до там горе, обаче Димитър се отказа, каза, че е супер заснежение. Тя е така лека пътечка. Няма да си рискувал живота. Че ако не си рискуваш живота, тук къде си го рискуваш, извинявай, да те питам. Не успяхме да се качим. Уви. Аз съм виновен. Да. Това е хора. Сега няма как да ни спушим тук една цигарка. Просто гледай, че влазим в сняг. Леко е. Ком казваш леко е? Те. Гадна работа. Много е гадно, тези да идвайте. Много чуденци има, даже повече отколкото българи. Супер много. Наистина, даже в хижата, в хижа Рила, мисля, че Рилски езера, не съм много сигурна как се казва, точно след като слязахме от лифта, влизаме в хижата, сутринта сигурно имаше 10 китайца, нито един българин. Ние не можем да намерим българи, не можем да намерим кой да обслужи даже едно кафе. Накрая дойде едно момче, само китайци. Много хубаво. Това е за сега апдейта.
Почваме да лазим надолу, ще намерим другата пътечка, по която ще слезем там. Покрай всяко едно езеро ще се мине, на една хижичка. И после отсеме някъде да се натъпчем. Ще ядахме до сега. Почти стигнахме хижата. Аз бактисах. Обиколили сме всичко. Много бактисах. Където се обърнеше гледка. Направо брутално разстояние, наистина. Много е красиво. Много е хубаво. Да. Искам да си полегна вече. Следващото е хижата, после лифта, който усещам, че е най-удобният лифт на света. После Голхолм. После Голхолм. Хижата най-после се вижда. Слава Богу. Ние вече, поне аз съм малко каталясала. Не знам за колегата. И нямаме търпение вече да скачим на лифта. И вижте. Ходихме там горе. Направо беше брутално, да. Точно там. Обикаля се всичкото това. И това ми изобщо не се вижда какво се обикаля. Всичко е зад този хълм. Право е брутално. И всичко почна от тук. 8:30 сутринта. Сега е 2 без нищо. Щеките много помагат, полезни са. Да, ако ще ходите на планина и ако се чуете да вземете щеките, задължително си ги вземете. Добре, че обувките ни са непромокаеми, защото буквално през половината време вървим през нещо такова. Не чак толкова дълбоко, но постоянно тече вода. Да, така, ето ни е хижичката. Крайна станция. Ще се включим, като слезем от лифта. Добро утро! Тук му напускаме село Сойка. Минаваме от тук по път за Стопските пирамиди за Рилския манастир, които решихме, че са наблизо и защо да не отидем да ги видим. Ако след малко не спрем някъде за кафе, ще повторих сцената от Егера с Даниела и Марти. Първата работа, която трябваше да направя, да взема да й дам едно кафенце, да съм сигурен, че деня ще бъде спокоен. Утре или в други ден ще катерим Мусала, само да видим как ще стигнем до там, тъй като лифта не работи. Продължава да не работи. Единственият ни вариант е с някакви чипове да си неем от някъде. Хубаво времето е много важно. И да е хубаво времето е много важно, защото май го даваха някакви грамотевици. Да се оправи и да имаме как да се качим. Само за информация на нашите скъпи зрители. Вчера на Мусала платихме 4,50 за едно кафе с мляко, а пак сега плащаме 3,20 за 2 кафета. За първи път снимаме от колата, знаем. Чуваме се да кажем, че ходихме до Стопските пирамиди, както може би сте видели. Ходихме до Рилския манастир. Беше много хубаво. Напалихме свещички. И сега не знаем какво да правим. Дали директно отиваме към Боровец или ще спрем да ходим на Сепарева баня, пак да се върнем и да ходим на спа. Иначе път, ако ни плющи дъжд, ще отидем на спа. Ще ползваме външните басейни, ако наваля. В принцип да не може, ама да де. Това е идеята. Ще дадем за сладки от бабите. Да! Аз видях двама дядовци, които продават ракия. Топа на топа. Тъй, че ще пробваме и рилска ракия. Ще има занимания по интерес. Кой на сладко, кой на ракия. Все нещо някой ще си купи. Влогвам набързо от басейна, не влогнахме. Много тъпо. Но имам 14% батерия. Имаме 10 км до Боровец. В момента сме в Самоков. Ще си напазарим нещо, защото часа е
7 без 10 и ние докато стигнем, докато се настаним, докато се скъпим, докато се оправим, то ще стане сигурно 9 часа и няма къде да излизаме на вечери и така нататък. Рила спато беше брутално. Да, абсолютно 100 пъти по-добро от всякакво спа във Варна. И по-евтино. Да, абсолютно. Цена-качество съотношението е топ. За 20 лева има... Цял ден стоиш. Да. Шезлонзи, 5 басейна, 3 сауни, парни бани, имаш, как се казва, масажни столове, всичко. Много, много, много хубаво. Много сме доволни от там. Просто чудесно. Мисля, че времето се разваля. Тръгва да ни прекапва, докато бяхме на спато. Но май е окей, горе в планината вали, доколкото виждаме. Доста е мрачно. Размазан съм. Така си помисля. Катерихме 1 час скали, гонихме костенурки. Да. После ходихме на Рилски манастир. После се киснахме въобще. Топ ползотворните хора сме ние. Правим влог от стаята, докато не сме я разхвърли напълно, тъй като сме започнали. Така. Брутална кухничка. С абсолютно всичко необходимо. Капсулки за кафе даже са ни оставили хората. И то перфектно, топа, идеално. Всичко е супер. Много яка кухня. 10 от 10. Огледалца. Аз знам какво ни качихме. Какво ни качихме? Евроспорт раницата. Добре, ще вземем. Сега. Така, туалетна баня. Много якички. Ето. Даже са ни оставили клечки за уши, тампони за грим. Бати, свестните, всичко си. Брутално, ето. Това си го направили да се затваря, да се отваря. Уникално. Уникално. Много яко. Тук не е целия катун. Абстрахираме се от него. Камина, която след малко ще запалим. С етинол или как се казва? Етанол. Димитър. Махай са. Махай са. Така. Ето го Фончо. Ето вилички. Тук си свива цигарката. Ето вилички. Не вилички, бе. Хотелче, бе. Направо си хотелче, бе. Гледайте какво става. На Монако, на Френската ривиера. Уникат. Чакайте да не изтървем този телефон. Диванчето Милмакс. Диванчето Милмакс. Мебелица от Юск. Много яко. Скандалиш. Да, и всъщност са писали в шкафа под телевизора, че имало игри. Хора. Право не мога. Уникално. Какво тук има? Чакайте тук. Кърпи, мърпи, сешуари, дифузори, всичко има. Каквото се сечиш. Тук сигурно няма да има. Направо е уникат. Уникална стая. Силно впечатлени сме. 10 от 10 даже. Ето. Подготвихме студиото. Не знам какво направихме. Ето казват какво си има, какво си няма, какво да правим. Просто брутално. Мъна добре. Добро утро. Влогваме от стаята. Преди да тръгнем да търсим връх Мусала. Облечени сме добре, дебело. Нямаме лифт със сигурност. Сега ще учим да питаме за джипове, евентуално да ни качат до някъде, да видим дали изобщо има такова нещо, да видим цени. Ако не, може би ще тръгнем пеша отдолу. Имаме да си повървим бая. Другото е, ако се успеем да се оговорим с хората на лифта, да ни качат утре заедно с работниците, защото едно време ние, като сме идвали на Мусала с майка ми и с баща ми, е било точно така. Та ще видим как ще се случат нещата. Ще ви държим в течение. Значи сме готови и да ни стане, тръгваме пеша. Това е апдейтът до момента. Взела съм се зарядно аз. Не знам защо. Ако случайно стане така, че трябва да останем да спим на хижата. Не знам. Просто от времето зависи и от нас също. Така че ще видим. Така. Единствената кола на този паркинг. Това е пътеката за Мусала.
Един човек ни показал. Вика, карайте зад мене. И ни карахме. Та оставяме си количката тук. Не знам дали се виждам. Малко ме е страх. И Димитър нещо си прави. Моля те да не ме заразва тук. О, не! Моля те не ме остави. Сама в гората. При мечките, че ще стане много страшно. Life update на нашето изкачване на връх Мусала. Вали дъжд. Най-лошото. Ето. Буря в планината. По-скоро дъжд в планината. Ние сме се скрили на крайната станция на лифта. Слава Богу, точно преди да завалим. И аз лично съжалих да ще тръгнахме. Защото никой не каза, че ще е 6 км ей такъв бе нагоре. Иванките си мислили, че ескалатор ще има. Много тъпо. И крим се и ще тръгваме нагоре, предполагам, преди че не знам защо маршрута не го дава някакъв супер странен. Ще разпитаме чичко охрана. Да. Оказва се, че не сме абсолютно сами на света. Разминахме с двама човека, които ни казаха, тук още не знам. И цялата как е запукал. Да, между другото, другите хора, наистина те поне изглеждаха много по-подготвени от нас, преди че по пътя не видяхме абсолютно нито един човек. Нула. В смисъл няма явно нито един човек, който да се качва в момента на Мусала, което е супер странно. Или по-скоро всички са тръгнали преди нас, не знам. Ние в 8:20 вече бяхме на пътеката, вече се катерихме нагоре. И не знам, ще видим какво ще правим. Как ще го правим. Имаме поне храна, вода, аптечка, чисти дрехи. Няма жива душа в тази планина. Освен ние. Не се знае дълга ще има храна. С това те им повикаш. О, добре. Ай, чао. Целуваците ни изглеждат страшно. Упс. Вали. Да. Ще видим. Правим поредния апдейт. 8-5 времето. 8-5 физиономията. Ние сме под някакво порутено нещо. Ей, там горе. Ни спира да вале. Ей, предполагам. Не знам кое е Мусала, не ме интересува. Направо ми писна вече, всичко ни е мокро. Ей там долу в онази хижичка, ей там. То даже не е хижичка, това е последната. Че ми капи на главата дъжд. Маркоджик 2. Маркоджик 2. Там има една охранка. Отиваме и скриваме се при него и... Не знам. Има един форт, как се казва? Не джипа ми пикап. И просто... Да. Трябва да им форда и... И ще се ходи. Това беше 10 от 10 преживяване, честно. Ето. Много хубаво. Топ експириенс. Димитър Бесен. Бягам. Спокойно. Не се снимам. Ето, заваля, нали каза? Ако не завалиш, се изям очат, зато и заваля пак. Така. Няма да се пречукам. Ти не се притеснявай. Вървя. Бързам! Краката ми се вирва до... Лекичкото бърче, които пишат в сайтовете. Скъпи приятели, слязохме, не се качихме догоре, както вече стана ясно. Валяние, меко казано, силен дъжд. Обилно, стабилно. Слизането ни беше около час и половина. Толкова горе-долу, нямам никаква идея, честно казано. В момента е 1:05.
И... Ивана смени чорапките. Да, преди че толкова какъв е смисъл при положение, че обувките са вир-вода. Добре, не гледай сега. Безсмутия ми излиза попка. Да. Димитър е много ядосан на всички птички и пчелички, на всички комари, на това, че се развали така времето. Но това е рисковете на професията. Ние още в началото, аз те замисля, че си казахме докъде те докараме, нали? Да. Така че няма какво да се ядосваме. Прооблякахме се малко в гората, сега тук само досваляме пирони, че то не си сложи другия потник. Слушай, една горница. Всичко е мокро. Една горница нямаш ли тук в колата? Имам, ще се сложи на хора с ние сме на 3 минути от хотела. Да, Димитър е бесен. Так, може да видите. И това е, не знаем какво ще правим. Сега сигурно ще се приберем, ще се изкъпнем, ще се напарим хубаво. Ще сложим всичко да се суши. И... така. Чао. Чао. След като бяхме съкрушени от това, че не можахме да качим мусала, буквално голи, премръзнали, оплашени, мокри и така нататък, си полежахме, хапнахме си, полежахме си, подремнахме си, погледахме си филмче и решихме, че текстът е 4 без 5. Звъннахме на няколко спа центъра и решихме да отидем на спа, тъй като пак не всички работят. И сега отиваме на някакъв хотел с спа. После ще си вземем нещо за вечера, може да отидем до в Самоков и няма да ходим на ресторанта и си отиваме на Вкъщи. Да, вкъщи. Нещо имаш ли да добавиш? Всичко е перфектно. Иначе аз съм говорителя, това е лицето. Току-що излязахме от спато. Изкиснати, напарени. Стоплихме кокалите вече. След днескашното дживакане. Отиваме сега да заловим храна. И да я сготвим, естествено. И... да. Еми това е какво получи искате, мегачи. Един радо. Да, един радо. Виждаме там. Тук хотелчето и тетката, която трябва да бъде измита спешно, защото е доста мръсна. Вътре вънка. Не, нямам цигара, Айко ще пушим тези, които пушат, защото не всички от нас пушат. Добро утро! Добро утро! Ние сме с маченките диски на Негрони. Да, моята няма да се види. Отиваме в Самоков. Да се надяваме да се намерим къде да ядем мекици. Евентуално. Или нещо, просто някакви закусчици. После отиваме на Ранчо Вила, пак евентуално, където ще гледаме кончета. Времето е чудесно, за разлика от вчера. За сега? За сега, да. И ще ходим да видим кончета, трудно и... После ще ходим на черната скала. После ще ходим на черната скала. Малко така още да покатерим, докато сме тук. Да повървим още по някой баир, докато имаме тази възможност. И после не знам, то предполагам вече ще е станало след обед. Общо взето, това са ни за сега плановете. Тя е отключена госпожа тетка. Трябва да си свърнем всички бакуци от колата. И това е за сега от нас. Така, както на всички е известно, аз трябва да закусвам сутрин веднага като стана. И дойдохме до Самоков, за да седнем някъде, да си хапнем закуска и да пием кафе. Минахме през един ресторант, няма закуски. Минахме през втория ресторант, няма закуски. И напрежението у мен започва така леко да нараства.
И намерих някаква мекичарница на другия край на Самоков, към която сега ще отидем. Ще си вземем колата. Ще отидем там, за да не полудея след малко. Апдейтвам много добри мекички. Седнали сме на площад в Самоков. И така. Дойдохме да видим онези конита. Там. И осъзнахме, че дори днес да бяхме тръгнали да се качваме на Мусала, нямаше да успеем, тъй като времето доста бързо се разваля. И чуваме отдалече как гърми горе на върховете. Ситуацията хич не е розова. Та, нещата се случили по най-добрия начин. Точно така. Даже да видим дали ходим на тази скала. Да, защото така като гледаме времето, как бързо се разваля. Направо е бати. Красотата, нали? Да. Следва продължение. Дойдохме да видим Царска Бистрица. Поне да се разходим някъде, тъй като пак заваля, естествено. Както казва Димитър, доближим ли се до Мусала и веднага започва да вали. Та, сега поне ще се разходим тука. После ще се приберем до хотелчето, ще си починим малко. И ако след обед е хубаво времето, сме си набелязали една екопътечка, по която да се разходим. Да се надяваме, че няма да вали вече. Прихче, естествено. Запука. Пак е порой. Ама това е. Какво да направим? Поне ще ни върви по вода винаги. Това ни е късмета всеки път. Това е. Скрили сме се тук под едно борче и чакаме да намалее. Вече се прибираме в нашата резиденцийка. Да проверим как са наведничките, които си оставихме с нощи. Сега да ги позакусим. Да ги пообядваме по-скоро. След поредната ни следобедна дрямка решихме да се отправим към... Към къде решихме да се отправим? Черната скала. Към Черната скала. За разходка. Знаем, че не сте ни виждали скоро в този асансьор. Затова решихме да ви се покажем. Димитър вече му описано от мене, както и на мен от него. Всичко е взаимно и това е. Може ли нещо да кажеш? За сега не. Това е. Както може да предположите, тръгнахме към Черната скала. Но гората е изключително страшна и зловеща, честно казано, защото е леко мрачно. Тръгва да прекапва отново, естествено, и ни спира да се чува до гръмотевици. И нямаме интернет. И затова сега виждаме една група от хора, която върви. Явно се прибират. И ще ги питаме, има ли много догоре. И да видим какво ще правим. Ще ходим ли, няма ли да ходим, прибираме ли са. Просто всеки път, като излизам, започва да валя, а пък да останем на гръмотевиците в гората, май не е най-разумният вариант. Продължавам да документирам. Сваляме куфарите към колата, за да ни е утре по-лесничко. И отиваме на ресторант в Самоков. Звънахме на едно място, вече беше заето всичко. Сега си направихме резервация за 8 часа за друго.
Може би малко ще закъснем, тъй като е 8 без 15, но... Сега ще нямаме проблем. И естествено, вече е петък вечер. Малко повече коли има и по паркинга. Предните дни бяха само 3 коли. Сега вече са повечко. Ние се прибираме. Последна вечер сме тук. Много щастливи, угусени. И тук се прибираме към Варна или към Китка. Все още не знаем какво ще направим. Колко ни Амадор и Венета? Да, и негроничка, и Това е негроничка, цена Китка. Да. Колко ние им липсваме на Амадор и Венета? Грам ни им липсваме. Да, аз не мисля така. Къс, че е котка хаос парти сигурно. И така. Брото от последната ни боровска сутрин. Пием кафенце. Някои пушат цигарки. Много е хубаво, много е прохладно. Знам, че това ще е една от последните такива прохладни утрини, които ще имаме за следващите няколко месеца. И честно казано, искрено се наслаждавам, защото сега пак се приберем във Варна. Стане 35 градуса и навънка няма да се диша. Но пък ще има плаж. Но пък ще има плаж, да. Но аз въпреки това се наслаждавам на прохладното време, на чуроликането на птичките, на това, че не чувам никакви коли. И просто е голям кеф. Днес се отправяме към Варна. Ще спрем през Пловдив, ще направим една разходка. Евентуално Димитър е набелязал един водопад, през който също да минем. Така че общо взето не бързаме за никъде. Наспахме се. Чакайте по-късно включване. Да, часа е към 7:30. И така. 9 без 10. Ние тръгваме обратно към Варна. Ще минем през Пловдив да се разходим. Евентуално и през Костенец да видим един водопад, което ще го решим в последствие. Времето е хубаво и има завой в планината. И си пожелахме лек път. И това е. Ще си търсим някъде по пътя кафенци. Часа е 12:37, градусите са над 30. Яко дръжа секунда. Ние сме в Пловдив. Мръсна жега, наистина. Абсолютната противоположност на това, което беше тази сутрин в Боровец. И вчера, и онзи ден, и когато иде. Много е горещо. Препоръчваме Пловдив само Давай. по-студените месеци. Значи е много хубаво. И след малко тръгваме отново към Варна, разхождаме се още малко. И това е. Довиждане, ще се видим във Варна.